prsti. A ja lomkam čersti. Ako nešto mi se zagovi prsti, ja lomkam čersti. Koga mi se zagovi hidu, mi se prsti. Tako ga... Интересни ти се, Ники, Томас и Френц? Да! Боли му мама в апарата. Боли му мами. Тис! Тис! Кажи му колко ти се интересни. Много ми се интересни. В апарата, в апарата, дори къде ти кажа. Много ми се интересни. Сахиро ти покажи в апарата, ти кажа. Много ми се интересни. Ти се качува, но... Сега юбе. На Ютуб кеста? Стрикни се, дичковци и мечковци. Ай, кажете сега чао на камерата. Чао! Чао, кажи Марко.